Здравейте! Сега ще ви покажа моята нова къща. Ето тук е кухнята, т.е. малка част от кухнята. Едно сладко диванче, масичка за сядане и ето тази масичка с покривка. Ето тук е част от кухнята, където няма нищо в нея. Ето така работи. Ето тук е вратата, която малко трудно се отваря, изчакай. И сега е отворена. Преминаваме, ето тук имаме едно сърчице, което използвам за часовник. Ето тук е банята, която не е добре оправена. Тук е ваната, трябва да я оправя наново. Тук използвам това като мивка, ще го оправя по-късно, ще ви покажа как. И тук е тоалетната. Ето тук е бутончето, което се натиска и тук излизат хътишките навън. Стаята. Първо ще покажа, ето това вече изглежда така е Gigi Grand. Някой може да каже, че е много грозно, но аз мисля, че е много красива. Ето така изглеждат обикновените кукли. Те си пишат на това сладко легло. Тук има един гребен. Ето това тук. Има разни неща. Тук има само тези неща, които са сложени отпред. Лампи. Красив килим. Тоалетката с раницата за училище. Едно украшение. Обувките на куклите, които аз използвам само. Опс, свещата е паднала. Така тук. Дрехите на куклите, които са натъпкани по странен начин. Ето това тук от парфюмчето на Винъс, как използвам кутийката. И тази кутийка така. Сега ще покажа, ето да се забравя да покажа тези картини на Спанч Боб. Ето тук, до кутийката има едно прозорче. И долу в банята има едно прозорче. Сега ще покажа след малко как съм завела банята. Изчакайте тук. Преди да покажа банята, взех и още обувки, затова ето така. Чекли, маратонки, топчета и други батушки. Ето тук така вече изглежда банята. Това е кошчето за чисто пране, там за мръсно. Това съжалявам, че няма капак, но сега не можах да го намеря. Ето това тук така изглежда мивката. Това тук е мивката. И така, това беше. Благодаря ви. Харесайте, коментирайте, абонирайте дали ви харесва къщата, както и Gigi Grand. Довиждане!